Здравейте на всички! Така, днес може би видеото ще е малко по-кратко от предишното. Какво ще правим? Ами, ще се опитам да ви обясня какво е това placeholder и защо ми е, какво е конкатенация на string и как да си направим код снипет в Visual Studio, с който да пишем по-бързо код. Така да кажем, нека се отворим Visual Studio, един проект да си направим, който е example. Така. Нека първо да напишем help. Примерно. Ctrl F5. Нека да билдне. Така. Изписваме на козовата hello. Така. Нека това нещо също да го направим с код snippet. Създаваме, да кажем, една променлива тип string, която е, да кажем, greeting на английски, поздрав на български. Нека да изнесем това hello. Така. Точка и запетая. Извикваме го чрез console writeLine. Ето, Ctrl F5. Пак имаме същия резултат. Как може да направим това с placeholder? Ами, по този начин. Така, Ctrl F5. Ето пак същия резултат. Защо са ни тези placeholder? Ами, нека да покажем нагледно. Правим един string name. Да кажем Николай. Ctrl-C, Ctrl-V. String. Всъщност даже може да first name. Last name. Първо име, второ име. Фамилия, по-точно, извинявам се. И да кажем int age, години. 26. Така, какво направихме? Създадахме три променливи. Две променливи от тип string, текст и една променлива от тип int или число. Нали, от int, както вече може би знаете, от минус 2 милиарда и нещо до 2 милиарда и нещо. Така, и правим следното. CW tab. Правим си така IM, да кажем така first name, last name, age. Ctrl F5. Ето резултата. I am Николай Димов, 26 years old. Така. Какво имаме тук? Имаме placeholder. Нека да увеличим още малко. Тези цифри в кадрови скоби се наричат placeholder. Каква е тяхната функция? Ами, ето. На нулев placeholder взема този аргумент. First name. Първият е след запетаята. След запетаята започваме да избравяме аргументи. Първият, де-факто втория на нас, взема този. Тук отива. И третия age отива на 2. Така. Започват от 0 placeholderите, като може и да се повтарят. Може да кажем да имаме 2 пъти единица или 10 пъти 2 и така. Може да имаме и обратна подредба. Да кажем да почва от 1, така, 0 и 2. По този начин. Също може да имаме и повече placeholder, обаче ако имаме по-малък брой placeholder, повече аргументи, да кажем тук имаме четвърти аргумент, да кажем first name, ми би трябвало да гръмне. Ctrl F5, а всъщност работи. Фикснато така.
Нека да го направим както си беше 0,1,2, Ctrl F5. Така, работи. Всъщност, ако имаме аргументи, мисля, че така няма да работи. Ако имаме, да кажем, тук 3. Ctrl F5. Ето, гръмна програмата. System Format Exception. И ни подсказва, че имаме проблем на 11 ред. Ето. CSLine 11. Проблема се състои в Format Exception. И тук показва, че би трябва да е по-малко от сайза на аргумента. Да кажем, имаме 0, имаме 1, 2, това са 3 placeholder. Аргументите могат да бъдат и 4. Първи аргумент, втори, трети, и четвърти. Обаче, ако имаме, да кажем, имаме два placeholder, 0 и 1, и имаме, да кажем, само един аргумент, тогава програмата гърми. Имаме Format Exception. Така. Ето тук сме създали 4 placeholder и имаме само 3 аргумента. Така. Ето когато го махнем тройката, Ctrl F5, програмата си работи. Така. Затова се използва placeholder, за да може да кажем, така, нека да изключа това, имаме някакви променливи от различни типове и чрез този тип, чрез тези placeholder, можем, и тези аргументи да им вземем стойностите и да ги отпечатаме. В случай, ако не ползваме placeholder, как би станало? Би станало така, first name, last name, нещо такова, Ctrl F5 на отделни родове. Ето, по този начин пак мога да направим същия резултат, обаче губи много повече време и кода ни става по-голям. Просто правим CW tap, създаваме placeholder-ите, започваме от... Трябва да имаме 0, разбира се, не може да започнем от 1, но трябва да имаме 0 в placeholder-ите. 2. Така. First name, last name, аргументите ги изброяваме с запетая. Така, Ctrl F5. Ето резултата ни, който имам, 26. Затова ни трябват placeholder-ите. Добре да ги ползваме, кода става по-четим и така нататък. Нека да кажем и няколко думи за конкатенацията на стрингове. Нека да оставим тези двата стринга, само това ще зачистя. Ставим малко място. Пак CW tap. Какво имам предвид? First name плюс last name. Ето резултата. Това е най-проста конкатенация на два стринга. С плюс. Така. Плюс е оператор, който върху числени стойности, да кажем имаме 2 плюс 2, събира тези стойности, а когато имаме стрингове, го конкатенира. Разбрахте, че ако имаме тук кавички, така Ctrl F5, ето долепя върху числото 2, долепя буквата, текста 2, да кажем, не буквата 2. Така. И става 22, а не 4, както би трябвало да е. Така. Това е конкатенация на стрингове. Долепяме текст. Мога да тук да кажем да имаме следното. Просто чрез тези кавички тук аз направих да има празно, един интервал да има между
първия стринг и втория. Ctrl F5. Ето вече имаме разстояние между двата стринга. Така. Чрез тези кавички. Това пак се възприема като стринг, но празен стринг. Не е nullable type, нулев тип, е просто празен стринг, без информация. Така. Това е конкатенация на стрингове. Просто с плюса се събира, така да кажем. Така, може тук да оставим разстояние, разбира се, и просто да добавим в разстоянието, а с ними пак получаваме същия резултат. Защо имаме разстояние? Защото тук на този стринг имаме името, имаме 7 букви и имаме тук празно място и интервал. Така. Нека продължим нататък да се опитаме да си направим код снипет. За какво е код снипет? Ами, виждате, CW tap и ни експендва отваряне Console WriteLine. Да кажем, искаме да направим една проверка if tap и ни отваря проверката. If, имаме условие тук true или false, или някакъв израз. Да кажем, имаме израз следния. Int n равно int.parse console.readline. Така. И проверяваме, ако числото е по-голямо от 100, да не изпишем на конзолата, да кажем number is biggest than 100, да кажем. Ctrl F5, въвеждаме числото 4, работи. Въвеждаме 101 и показваме, че числото е по-голямо от 100. Така. Затова ни трябва да правим разни проверки. Може да имаме else, разбира се. Ако това условие не е вярно, ако е false това условие стане false. Не влиза тук, не изпълнява това, директно отива след това и отива на else. Така, имаме else, да кажем същото нещо. Нека да копирам, да не се бавим. Така. Less than 100 би трябва да е. Ето 5. Less than 1022 biggest. Така. Малко се отклонихме, разбира се. Така, нека се опитаме сега да си направим код снипет в Visual Studio. В кои клънча, е тук в това поленца, пишем, да кажем, код снипет и ни излиза Monster Sense код снипет с менеджер. Отваряме си код снипет менеджер. Имаме комбинация Ctrl-K, Ctrl-B. Така, нека да го направим с комбинацията. Ctrl-K, Ctrl-B. Отваряне код снипет менеджер. Така. Сега тук имаме на всеки език Basic, C-Sharp, CSS, HTML, JavaScript и така нататък. И имаме разни код снипети. На нас ни трябва C-Sharp. Избираме C-Sharp тук от Language. И така. Имаме тук даже папка My Code Snippets. Ние тук ще си добавим един код Snippets. За момента ни трябва да намерим, да кажем, код снипета за Console WriteLine. Ето. Така. И какво правим? Копираме този location, този адрес. Така да видим как Microsoft правят код снипети. Нека да го копираме. Ctrl-C. Си отворим един Explorer. Ctrl-V. Всъщност даже тук трябва да го затрием това. Трябва да копираме само и тук до това. Това само трябва да копираме. Така. Ctrl-V, Enter. Ето тук са всички код снипети, които работят за C-Sharp. Имаме ето CW, Tab, код снипета за Console WriteLine. Ето
код снипета за if конструкцията, имаме за for, цикъл for, имаме за for each цикъл. Този for с два пъти R, този е с декремент. Имаме, нали, for цикъл, нека да го покажем пак набързо. Имаме един for цикъл, който имаме променлива начална, условие, което, ако е вярно, изпълнява цикъла, ако е грешно, излиза от цикъла, разбира се, и инкремент. Имаме променлива, която, нали, тук вече разбрахме кое е инкремент. Добавяме, ако имаме два плюса, просто добавяме единица към текущата стойност на променливата и в случая. Така, а когато е for с две ръта, ето виждате, имаме вече малко по-сложен цикъл. Вече тук имаме декремент се намаля с единица. Така, нека да продължим нататък с код снипетите. Така отваряме, така descent бутон от CW и Edit to Notepad++. Добре е да го инсталирате, както казахме в предишните видеа. И какво имаме тук? Имаме хидър на код снипета, имаме и същинската част на код снипета. Така, в хидър имаме title, имаме shortcut, както шортката, да кажем, комбинацията CW или CR или така нататък. Автора на код снипета. Аз ще направя следното. Ctrl-A, хващам целият текст, Ctrl-C копирам и създавам един нов файл. Така, който, нека да го сейфим с следното. Console read line. Точка. Тук да видим дали имаме някъде снипет. В файлите мисля, че не. Console read line. Точка снипет. Така. Тук ни показва дали мога да сейфваме. Да го сейфваме на десктопа за момента. Така е да видим. Така. Ето създадахме един код снипет, който трябва да редактираме. Console C read line. Точка снипет. Снипет е с 2 P. Така, нали се объркате, го напишете с едно. Така, ето го нашия код снипет. Сега може да направим следното. Значи тук го възприема. Добре. Хидъра, тук ще е да кажем тайтъл на код снипета C read line. Да кажем. Шортката да го направим. Да кажем този код снипет за read line ще ни е за int. Когато пишем int да ни отвори код снипет за въвеждане на интове. Така, код снипет for console. Тук ще направя следното. Int. Точка. Console. Read line. Така, description. Автор. Нека си стои Microsoft. Мога ли да сменим, да кажем Николай Димов. Така. System console. Така. Тук даже може да направим read line. Така, ID, function, System console, така. И най-важното е, че в тази графа тук, в този таг точно, на самия код снипет, тук това е важното. Нали, ето. Console, write line. Така. На нас не трябва за следното. Я да пробваме int. Така, малко int. Така, само да намаля малко. Int n е равно на int.parse от console read line. Така, тук ни трябва още една. Я да сейфваме. Така. Сега, нека се опитаме да пуснем този код снипет, да видим дали изобщо е станало. Малко
се съмнявам. Code Snippet Manager. Така, избираме C#, Code Snippet SAT и даваме на десктопа. Тук. Така, тук не го отваря. Така, защо не го отваря? Така. От десктоп. Не го вари. И тогава да го добавим в тест, да кажем. Айде да пробваме тук. Пак няма да стане. Ами, импорт. С импорт мисля, че няма да имаме проблеми. Така. My Code Snippets, нека да го импортнем. Окей. Enter. Имаме. Ето, когато написахме Enter, tap и ни отвори само точка readline. Така, имаме съществена грешка в нашия Code Snippet. Така. Само това ни извади. Защо така? Така. Само това ни зачети. Нека да направим следното тогава. Int n е равно int.parse от console.readline. Ctrl S. Пак импортваме. Така малко ще си поиграем, разбира се, няма начин. Импортваме десктоп. Така, тук ни пита My Code Snippets. Така и да, му override. Да го замести OK. Сега да им Enter, tap. Ето. Във втория път успяхме да направим Code Snippet. Ето пише int r, tap и ни отваря код, който, нали, Ctrl F5, така, което ни подканва, нали, конзолата да въведем някой число в случая int n. Така, можем, нали, тази промена да се направим, да се променим, разбира се, просто дефолт да кажем, имаме да въвеждаме няколко пъти int.parse console readline, няколко такива променливи числа трябва да въведем. Разбира се, и пишем само enter, tap и ни се експендва. Ни се разширени имаме вече така. Ctrl-C, Ctrl-V и си правим, да кажем, вход за 4 числа. Да кажем, тук има грешка, защото са N1, N2, това не е правилно, разбира се, но за примера става. Да ни отпечата, тук даже мога да направим пета променлива, която е, да кажем, int sum, сумата n плюс n1 плюс n2 плюс n3. Точка запетая и отпечата sum. Ctrl F5, въвеждаме 4 числа и отпечатва сумата, че на тези 4 е 18. Така, виждате, че не е много трудно да си направим Code Snippet, а е доста полезно да имаме Code Snippet и разбира се, може да си направим и друг Code Snippet. Този е за int, може да си направим за, да кажем, double. Какво е double? Double е пак променлива floating point, която е с прецизно, да кажем, 1,5. В int не може да запишем 1,5, защото int е целочислен тип. Ето дава ни грешка. Cannot implicity, ще мога да го така. Cannot implicity convert type double to int. Правим си double. Ето. N, Ctrl F5 и печатваме 1,5. Така.
И по същия начин си правим, нали, въвеждаме шорткът на самия door, може да е долу или пък само долу. Така, double. И тук, разбира се, ще контролираме, да видим дали ще мога да не. Така, тук ще е double. И тук ще е double. Ctrl S, я да видим дали работи. Код снипет отваряме. Код снипет менеджер. Импорт, директно импорт. Така, десктоп. Така, My Code Snippets. Тук иска, нали, защото е по същото име, да кажем rename. Той направо rename и пишем долу, tap и ни се отваря вече от вход, който трябва да въведем с прецизност. Floating point, прецизност. Така, само тук това да го затрием. Ctrl F5 и ако може да въведем, разбира се, и целочислен цяло число, може да въведем и 1,5, 4,66 и така нататък. Защо можем да въвеждаме и целочислени типове? Защото този тип int е подмножество на double. Затова. Благодаря ви много, надявам се да съм бил полезен и занапред вече ще започнем да решаваме разни задачи от софтуни домашните и така нататък. Благодаря ви, до скоро виждане.